Вчера бяха финализирани инициативите по проект ArtFest Балканика, осъществяван с подкрепата на европейската програма Еразъм+. Както ви показахме в края на миналата седмица, Каварна бе домакин на младежкият проект, отнасящ се до културното предприемачество на Балканите. Вчера вечерта младежите от България, Македония, Албания, Румъния и Турция се събраха пред паметника на Добротица за вечерта, посветена на театъра. Мисля, че се получи един добър културен обмен на различни балкански култури, като беше изключително забавно, много беше весело, много се смяхме, танцувахме заедно, разбрахме много неща за различните държави, разбрахме всъщност колко сме еднакви всички и мисля, че всичко беше страхотно. Аз мисля, че след този фестивал и след този обмен между нас ще остане едно дълготрайно приятелство. Ще запазиме и контактите си в интернет, ще може вече благодарение на новите комуникации ежедневно да следим с какво се занимават другите и ако някой от нас има идея за нов проект, той да бъде осъществен. Подчертаваме езика на кученцето. Идеята за второто издание на ArtFest е да събере на едно място качествени и талантливи хора, да установи мултикултурен диалог и най-важното – да стимулира предприемаческото мислене в хората на изкуството. Друга основна цел на проекта е създаване на балканска мрежа от културни организации, които могат да опитат да въздействат на културните политики на местно, национално и регионално ниво, за да обърнат внимание на нуждите на младите хора в културата и изкуството. За мен всичко опира до желанието на хората, защото когато един човек има желание, няма сила, която да може да го спре да направи каквото и да било. А иначе зад вас смятате ли, че могат да застанат институциите? За това ваше желание и усърдие и стремеж? Надявам се, защото е крайно време институциите в България да подкрепят културата. Откритата сцена в последните 2 дни побра актьори, музиканти, певци и художници. Всички останали – архитекти, фотографи, уеб-дизайнери и журналисти са взели участие в подготовката на събитието, което достави много настроение и забава на случайните минувачи и най-вече на децата. Палитрата от забавления, предвидени за мълчуганите, премина през организирани детски игри, надпревари, рисуване и надуване на балони и танци на открито, като всеки според желанията и интересите си можеше да се включи в програмата. Художниците, от големите до най-малките, изпъстриха веселието със своите рисунки. Импровизирана изложба на открито показа фотографии и рисунки, направени в каварна в дните на пребиваването им. Всички желаящи деца на място имаха възможност да се нарисуват с специални бои за лице и тяло. За кратко, истинските маски за лице с натурални боички подариха на най-малките гости различна визия и детско парти, което със сигурност ще помнят дълго. Само който не опита, той не се увери, че смесването на цветовете доставя удоволствие, а резултатът – весела маска с натурални, естествени цветове. Най-важното за проекта – всичко, което подготвиха младежите, показа, че сложни понятия като мултикултурализъм, интеркултурен диалог, културно взаимодействие и сътрудничество стават възможни благодарение на най-обикновените приятелства и добронамереност.